Здравейте, хора! Днес с Гошо, да не го показвам на камера, защото е голям грозен козел, ще гърмим амония Василитра в бутилка и в апартаментът ни. Айде да почваме! В началото взимаме едни, които се палят фитилчета за нова година. Шишенце, амония Василитра, естествено. И айде да палим! Ето това шишенцето. Малко е намокрено, ама не знам да има проблем. Малко е спукано, ама нищо. И не питайте защо ще гърмим в апартамент, защото сме луди, спокойно, че поне да забършим. Айде отиваме, където ще палим амонията. Айде да палиме. Че да се приближа, да гледаме как ще гръмне.